Здравейте, приятели, и добре дошли обратно в канала ми. И днес ще ви покажа два варианта, за да си построите къща. И първия вариант е тук. Направил съм стените на къщата и съм подготвил пръв диван за мебела в къщата. И ще го сложим ето тук, за да стои. Разбира се, след това ето го и телевизора. Малко не прилича на телевизор, но сега ще го направим като телевизор. И слагаме го тук. Взимаме някоя част, като ето тази синя. Слагаме го ето тук. И стана копче за телевизора, откъдето ще се включва. И екрана ще бъде ето това. Слагаме го ето тук на телевизорът. И екрана е готов. Това ще бъде втория мебел в къщата. Ще го сложим ето тук. И тук е пропуснат блок Лего, защото това ще е входа към вратата, към къщата. Не измислих врата, но все пак има откъде да се влиза. Следващия мебел ще бъде легло. Ето постройката за леглото. Остава само да му сложим възглавница. Ще вземем ето тази розова възглавница от тук. Тя ще бъде възглавницата. И леглото ни е готово. Обаче тук нещо се е счупило. Но нищо. Ето леглото ще бъде тук. Сега трябва да измислиме шкаф. Два шкафа, които да стоят от двете страни на леглото тук и тук. Трябва да го наместим по-добре. Но тъй като гледам, мисля, че нямаме шкаф. Ами това имаме. Ето това силото. То какво ли ще... Не знам. То може би ще е нещо като стол. Еми да, това ще е стол. Ето тук ще бъде този стол. До дивана. Тук. И това е първи вариант за къща. Ето тук е дивана. Това е столът, телевизорът и леглото. Но липсват много неща. Като гардероб, хладилник. Липсва още лампа. То няма как да има лампа, защото нали, това е първи вариант без покрив. И няма много други работи, които имаме в нашата си къща. Така, сега е време да направим вариант номер 2. Нека развалиме всичко. Този диван да го развалим. И този телевизор. И сме готови с развалянето. Ето. Напълно готово. Развалихме всичко. Така. Вариант номер 2 за къща е ето тази. Правиме две такива. Да са заедно. Това го взимаме, слагаме го тук. И става платформата за къща номер 2. И слагаме тук стена. И тук стена.
О, обърках нещо. Трябва това да го развалиме. Да го върнем обратно. Оп. Ето, слагаме тук. Така, след това тук слагаме. Тук слагаме още една стена. Оп, ето го и първия проблем. Това блокче лего не става. Махаме го и взимаме ето това. Ето това стана вече. И тук се закрепиха. Но обаче ето това не. И на него ще му направим прекрепрация. Извинете, казах някаква дума там, която не знам. Така. Слагаме. И е готова. Не е готова къщата. Готова е стената ето тук. Но трябва да издигнем. Нали? Слагаме ето тук. Така. Така. Още слагаме блокчета. Това защо пада? Това не става. Ще взема ето това блокчета, което го достигнах. Ето го. Нека наместим. Така, слагаме го. Ето, то стана. Ето това го слагаме тук. След това взимаме още. И слагаме ето тук това. И е време да почнем с покривът. Като е ето тук. Така. Ето тук. Оп, обърках. Ето така. И не, това няма да стане, така че взимаме ето това тук. Не. Ето така става. И ето тук слагаме. Покривът е готов. И самата къща е готова. Ето я. Ето го входа от тук. Тази дупчица. И вътре, не знам дали се вижда, ето там е пълна тъмнина, но все пак къща номер 2 е готова. Обаче, ето тази част не е готова. Защо? Ето сега ще ви кажа. Защото преди няколко минути казах, че тя е открепена. Трябва да я закрепим към самата къща. Така че, ето едно блокче тук. О, не. Ами ще трябва да почнем пак да го редим. Ама той почти е готов. Само покрива трябва да наредим. Ето това слагам тук. Така. И това е готово. И сега трябва да сложим едно блокче тук. Ето така. И вече къщата е готова. Ето може да видите. Само е така да го натиснем. Нещо не става както трябва. И защо? Добре, ако сложим ето това. Що не става? Ще трябва да оставя за малко камерата.
Ето така. Да се вижда. Вижда ли се? Да. Ето, почти сме я завършили. Готово. Къщата вече е готова. Ето, тази част вече не се отделя. Така че всичко е готово. Ето тук може да видите как съм го направил. Ето е платформата тук, която я почнах. И я завършихме до ето тук. И през тази дупчица се вижда е там червеничкото. Червената стена. И къщата вече е готова. Къща номер 2 е готова и с това ще приключим видеото. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката. Оставете по един лайк. А от мен, чао!